Какво очакват зодиите през месец април? Овен, внимавайте с думите си, защото ви очаква голяма промяна в личен и професионален план. Телец, време е за спестявания. Редуцирайте финансите си и започнете с нови бизнес начинания. Близнаци, възможно е да възродите стара връзка, така че обърнатата Венера може да ви постави взаимоотношения в личен характер по нов начин. Рачета, вие намалете напрежението, защото е време малко за почивка в домашна атмосфера. Лъвове, това е месеца ви за творчество, така че медитирайте и тогава действайте. Преди да вземете конкретно решение, не бързайте с действията. Деви, възможно е за вас да има някакви семейни казуси, които да се разрешават, затова концентрирайте време на семейството си. Везни, вашия месец за промяна в професионален план, но не бързайте, прецизирайте решенията и предложенията, които ще ви се отправят. Скорпиони, за вас е чудесен период за учене и за усвояване на нови знания и умения. Стрелци, вие не бързайте с харчовете, защото може да излязат някакви непредвидени такива и съответно да сте подготвени. Козирози, за вас са възможни нови партньорства, но първо ги премислете и тогава действайте. Водолеи, за вас е малко напрегнато, така че е възможно в професионален план да се наложи да се адаптирате с неочаквани събития, които ще ви излязат на пътя. И рибки, вие с тази вълшебна интуиция този месец се водете изцяло от нея, защото ще ви предложи много мистични и нови преживявания. Така, да видим звездите какво са ни подготвили за месец април, след този турбулентен месец март с ретроградна Венера, Меркурий, който започна, слънчевите затъмнения и лунното, този коридор на затъмненията, който ни разтресе през месец март. Да видим какво ни очаква през април. Като цяло един много трансформиращ месец, една идея по-спокоен от така предходния март, изобщо от началото на годината. Това обяснявам на всички, че сме като едно влакче в Дисниленд, което постоянно сме нагоре и надолу с някакви изненади. Но какво предстои през април? Трансформациите продължават, но вече с малко по-така последната права от въпросното влакче. Така, започваме с едно пълнолуние във Везни, което е на 13 април. По тази ост Везни Овен, съответно ще имаме вече до изясняване на партньорските отношения и лични и бизнес. Везните управляват отношенията като цяло, взаимоотношенията и предвид, че и Венера още е ретроградна, и Меркурий, той симпатягата, вече е извън своя ретрограден ход, но има още влияние. Е много вероятно, стари отношения, които са приключили в момента да се преразглеждат или хора от нашето минало, пак казвам и в личен и в професионален план, да се появят, за да може да преразгледаме наново как да продължим, дали трябва да продължим. Слушайте си интуицията и се учете от грешките, които сте допуснали, така че основният акцент ще са партньорствата и в личен и в професионален план. С тези всичките аспекти, моя съвет е нещо, което до този момент вече не работи и просто е като енергия на изхабяване, на бутане, на някаква така празни отношения, поредния компромис. Е много добре в този планетарен аспект да го пуснете и да приключите, за да може да освободите енергия за нещо ново, което предстои точно сега. Това е и за бизнес нещата и са в личните отношения, така че е възможно пък стари отношения, които под някаква форма някога са били приключени, в момента да ги преразгледате, да сте си научили грешките и да подходите отново. Разбира се, винаги е важен здравословния егоизъм и уважението между двама души. Само тогава с тези планетарни положения е добре да нещо старо на нов глас да започне в
противен случай не повтаряйте стари грешки. Това е много, много ключово за този период. Не на последно място, това е аспекта за сродните души, душите близнаци, които да се свършат, да се изяснят от минали прераждания. Това е темата и за цялата година, за тази среща на тези души, с които да се свършат и да продължат бъдещето заедно напред. Ретроградния Меркурий, да не го забравим и него, той си от 15 март, както казах, но ура, на 7 април той вече става директен. Винаги аз обичам 2-3 дни след тази фаза, т.е. от 10 март нататък вече може спокойно да си отдъхнете от този Меркурий, за да избегнем и тази стационарна фаза, която и малко сенчеста да тръгне в правилен ход. Внимавайте с документите, подписване, четене внимателно, с шофирането, понеже всичко е в Овен като енергия. Може би сте забелязали колко са напрегнати всички по светофарите, засичат се, излизат моторетчета, тротинетчета и всякакви подобни неща. Бъдете по-внимателни, не бързайте, много е конфликтен периода и провокации навсякъде, особено в семейен план. Не реагирайте прибързано или просто ако реагирате и ескалират нещата много бързо, след което намерете вариант да се помирите и да си вземете бележка от тази излишна избухливост, която се е случила. Така че спокойно, едното ни пуска, другото средата на април и то, така че втората половина на април се очертава значително по-спокойно, т.е. запомнете от Великден нататък. Между Великден и Гергьовден ще има така светлина и малко по-спокоен период като цяло. От натовареното начало на годината, не просто от началото на март, а просто от началото на годината, първата така глътка въздух е от 15 март до 6 май. Другото ключово за април е новолунието на 27 април. То ще е в знак Телец и ще отговаря за финансите, за стабилност, за всичко, което е в материален план. Така че до 25 април, който разчистил на физическо ниво, т.е. време за детокс преди това, време за разчистване, пролетно почистване на дом, на офис, на абсолютно всичко и кой каквото си е пожелал или намислил в материален бизнес аспект и за нови физически тела за лятото, примерно, нов фитнес режим или спорт. На 27 април си пишете желанията, свързани с всичко материално, което искате да постигнете, като нови бизнес начинания, нови проекти, нови финансови планове с партньори или без. Но това е деня, в който звездите ще ви чуват по-добре. Другото значимо събитие за месец април е опозицията на Марс и Плутон. Марс е в Лъв, Плутон е в Водолей, стационарен, т.е. още е в по-така пасивна фаза от 18 април до 5 май. Какво означава това? Опозицията е 180 градуса, т.е. независими от нас обстоятелства ще се случват, с които ние трябва да можем да реагираме и да вземем решения. Марс е в Лъв, така много огнена енергия, много с размах да се вижда, скъпите неща, децата, Плутон е във Водолей, който влезе, той е стационарен, още да поеме посока, но не е много в действие, както си му е реда. Така че с този аспект бъдете готови за някакви неочаквани внезапни промени на планове, на събития, на ситуации, в които вие трябва да реагирате. Бъдете готови да пуснете нещо, което спрямо и другата енергия на планетите не работи, вече не е работещо и не е здравословно за вас и да можете да реагирате по нов начин от 18 април до 9 май. Да подписвате повече договори или някакви партньорства да се оформят. Първо може да се разделят, след това да се оформят нови. Така че бъдете отворени за тези промени, които предстоят. Със сигурност всичко е за добро, да знаете.
Любов и връзки през месец април. Така, втората половина на месеца ще бъде много по-страстна, много по-спокойна, вече с всички директни планети, които ще свалят розови или каквито и да е очила, оксиженови маски, ще се разбере кой всъщност с какви реални намерения, страховете са паднали или са се преодоляли и всъщност от 18 април до края на месеца ще има спокойствие и яснота. Още сме под влиянието на ретроградния Меркурий, така че призраци на бивши гаджета и на Венерата са много вероятни. Вижте на кой да дадете шанс, дали трябва да давате шанс на отношения, които под някаква форма са се изчерпали или сгрешили. Така че месеца категорично ще е така с доста неочаквани преживявания и изненади. И не взимайте решение за започване на нови отношения преди средата на април е моя съвет. И също така в отношения, които не вървят и вече е дошъл момента за техния край, пък е много вероятно първата половина на месеца да вземат превес и да приключат, за да освободят енергия за нещо ново. Така че, пожелавам ви успех! Кариера и финанси през април, какви ще бъдат те, а именно не избързвайте с някакви резки нови финансови начинания и проекти. Съветът ми е да изследвате внимателно, да проучите, да направите анализи внимателни, особено бизнес и финансови отчети, поне от 2 или от 3 места. Какви ще бъдат очакваните приходи или инвестицията, която планирате да направите, как ще бъде реализирана. Добре е за ревизия на всички дейности и финанси, които притежавате, на хората. Възможно е да освободите част от персонал, който вече не се справя, да приключите проекти, които също вече не са така актуални, или партньорства, бизнес, ако имате и някой от партньорите съответно вече не е така наличен като енергиен ресурс или като бизнес предложение, изобщо енергия, също е добре да се освободи, за да може втората половина на месеца, след направеното проучване през първата, която ви съветвам, да стартирате своите начинания. Особено е интересен периода за стартиране на нов бизнес или на нови проекти на 27 април с новолунието в Телец. Така че действайте! Здравето и виталитета как ще бъдат през месец април, месец, в който съобразно и постите, които в момента са, е добър за детокс, добър за освежаване на тялото, за освобождаване от вредни навици, така че не прекалявайте, особено до Великден е моя съвет с храни и напитки като цяло. Време малко да си вземете почивка, особено използвайте великденските празници за нещо така по-медитативно, по-спокойно. Избягвайте големи и шумни компании, ако е възможно, защото с тези ретроградни планети имаме нужда и от почивка на ума, на духа като цяло, за да може с тези ретроградности да осъзнаете и оцените с кой всъщност ви е приятно да прекарвате времето си и кой наистина енергийно ви зарежда, не просто ви изчерпва. Може да осъзнаете кой е енергиен вампир около вас и кой всъщност е с положителна нагласа. Така че прецизирайте си личните и приятелства и хора, които ви заобикалят, за да може това да се отрази здравословно и на тялото и духа ви. И в заключение, април ще изисква от вас търпение и осъзнатост. Така че следете знаците на Вселената, не бързайте във вземането на решенията, следвайте интуицията си и бъдете готови за новото начало. И не забравяйте, че във всеки край се крие ново начало. Късмет от мен!